Социална кредитна мрежа WebTransfer. Здравейте! С вас е Джулия Колева. Преминете по реферален линк. Изберете социална мрежа за регистрация. Влезте в социална мрежа. Отваря се страницата профил. Запълнете я. Задължително посочете в полето телефон, код на страната и номера на мобилния ви телефон. Той трябва да съдържа не по-малко от 7 цифри. Потвърдете номера, вкарайте код от получения SMS. Натискаме още и изпрати. Поздравявам ви! Сега сте банкир и финансист. На вашата сметка 50 бонусни долара. Можете да пристъпите към издаване на кредити. Как да се направи? Гледайте в нашите видеоуроци. Пожелавам ви успех! Социална кредитна мрежа WebTransfer.